Светла не се страхува да говори за болестта си. Не търси съжаление от хората, а финансова подкрепа, която да й помогне отново да се усмихва. За една година семейството й трябва да събере близо 400 хиляди лева. Само тогава ще може да бъде направена комбинирана трансплантация на бъбрек и панкреас, която у нас за момента е невъзможна. Не, в България няма такива специалисти. Доктори се казаха. Още когато подавах документите, ми казаха, че тук може само бъбрек, но тъй като се налага и двете, няма смисъл. Проблем се оказва и намирането на подходящи донори, защото, за съжаление, даряването на органи все още не се възприема положително от голяма част от българите. Близките ви няма кой. Изследват се. Още един човек се изследва в момента. Надявам се сигурно той да бъде. Но за панкреаса ми казаха, че може би трябва да бъде трупен донор. Въпреки че не е точно ясно, защото може да или да е цял панкреас, или панкреасови полуостровчета. Но това нещо щяло да се реши в последствие. Лекарствата за поддръжка на състоянието й струват над 150 лева месечно. С помощта на близки и приятели Светла успява да се справи, като не смее да мечтае за нищо друго, освен да оздравее. Да останало спомен всичко случващо до момента. Може би да се оправим най-вече. Което силно вярвам, че радно ли скоро ще се случи. Въпросът е, че имам много хора, които ме подкрепят. Може би това ми дава сили. Подкрепата на приятелите обаче не е достатъчна, за да бъде събрана непосилната за всяко обикновено българско семейство сума от 400 хиляди лева. Фондът за лечение в чужбина е отпуснало 180 хиляди лева. От дарения до момента са събрани едва 9 хиляди. Така остават още близо 200 хиляди лева. Нека помогнем на Светла да не живее само с спомените за хубавите моменти, а да й подарим надежда за сбъдване на мечтите й. За да помогнете на Светла да върне стария си живот и отново да се забавлява, пратете СМС с текст DMS Светла на латиница на дарителския номер 17777.